Бях подигран от моите съученици поради моето тегло и моя вид. Тук ще има една снимка, как съм изглеждал. Бях доста масивен. Реших, че е време за промяна. След подигравките на моите съученици, направих така, че да не се депресирам от това, което те ми казваха. Аз обърнах като мотивация, като гориво, с което направя така, че да кажа, аз мога, аз ще им докажа на тия хора, че аз това мога да го направя, мога да ослабна и не е нещо сложно. Нищо не може да ме спре. И правих. Намерих си треньор, за жалост той не беше. Метода за сваляне на килограми се нарича калориен дефицит. Определих своят енергиен прием на калории, като трябваше първоначално да определя калорийния прием, на който аз поддържам тегло. Калорийният прием, на който аз поддържах тегло, беше 3100 калории.